Значи, Здравко, разгадах ви плана с този вирус. Значи, първо, това не е вирус, това са малки Абе, такива малки чипове, които ти попадат в човешкото тяло, нали? Така, стоят си там и чакат да бъдат активирани. И когато се активират, започват да ти контролират мислите, могат да те накарат да отидеш да си купиш нещо, което не искаш, може да те накарат даже и престъпление да извършиш. Ето тези очила са специално направени. Те са рентгенови и разбират дали в теб има чипове. А, буриле, целият си пълен с чипове. Еса ще ги разкарам от себе си. Еса ще ги разкарам от себе си. Дай. Я Ей, виж, я виж тук. буриле, какво правиш, Тук бе? има ли? Тук има ли бе? Тук има ли бе? Пусни оръжието, буриле. Не, може би са Пусни. тук, а? Пусни Може би ножа! тук. Тук ли са? Тук ли са? Тук ли са? Буриле, Здравко, пресъди. кажи бе. Тук ли са бе? Вие сте с поредния епизод на видео подкаста в изолация. В днешния епизод, както обещах в миналия брой, съм подготвил един много интересен и загадъчен подкаст. Но нека включим нашите участници. О, какво става, дръво? Ай, добър ден на всички мои почитатели, които в момента гледат подкаста в изолация. В единственото предаване в интернет, в което може да видите нормален и високоинтелигентен учен. Ало, доцентине, ако ще си правим реклама, аз мога. Аре, аре! Внимание, внимание! За ваше добро настроение, слабо или погребение, DJ Коки Роки, I am here! Уо-уо! И Коки, когато си платиш, тогава ще правиш реклами. Буриле, всичко наред ли е? Ай, цяла нощ гоних някаква нощ на пеперуда в апартамента. Ама пеперудата чипирана ли беше? А трай си ме, Здравко, а трай си ме! Така виждам, че вече всички сте на линия, така че минавам по същество. Подготвил съм ви една изключително загадъчна игра. Чудесно! Какъв и Венерка обича много загадъчните игри! На всеки един от вас ще кажа една необикновена сентенция. Тази сентенция ще ви насочи към място във вашите домове, в което съм скрил един необикновен предмет. Този предмет ще ви каже нещо много важно за самите вас. Докато го търсите, ще оставите камерите си включени, за да можем аз и останалия свят да ви наблюдаваме. Чакай малко, бе, ти кога си влизал в дома ми? Знаех си, че нощната пеперуда ми изглеждаше позната. Чакай, какво искаш да кажеш, бе, баце Бърко? Искам да кажа, бате Коке Роки, че водещия мост се превръща на нощни пеперуди и да влиза по апартаментите на хората, бе! А, буриле, това не е научно доказано, няма как. Това са пълни глупости. А водещия, дай ни доказателство, че наистина си бил в домовете ни. Искате доказателство? А, не, бе! Ще ви дам доказателство. Коки, сутринта, когато беше в туалетната, ти не пусна водата, нали така? Аз не, че не я пускам всеки път, защото песта водата, не за друго. Не ме разбирайте погрешно. Са, пускам я, ама не винаги. Не съм. Сега не съм. Но след това мама дойде и я пусна вместо теб. Майко! Буриле, първата ти работа сутринта след като се събуди е да си включиш компютъра и да влезеш в уебсайтът antiilluminati.com. Това мога го знаеш само ако си ми хакнал компютъра или си бил вкъщи и ти не работиш за военните, бе, мамицата ти, бе. Ей, не е възможно да знаеш всичко това. Както виждаш, Здравко, всичко е възможно. Аз знам какво се случва. В будизма има една практика, която се нарича едно съзнание в много тела. Тоест, той се е свързал с нас чрез Садхарма Пундарика Сутра. Молим? Каква сутрин? Какво? Не сутрин. Това се нарича Лотосова сутра, Коки. Лотосова сутра. А, що ме кама сутра, тогава вече фанах логиката за неколко тела в едно. Зависи дали кое го броиш за вход и за изход. Колеги, вижте, аз съм по-склонен да вярвам, че той е влязъл в дома ми, пак повтарям, в дома ми, в газообразно състояние. Колеги, аз лично започвам да настръхвам,
Що Борил настръхва, значи това водещия казва истината, ей. Чак. Имам видеонаблюдение на входната врата, на прозорците и в спалнята и при сейфа. Сега ще проверя записите от вечерта. Абе, ти ли няма да имаш, бе, Здравко? Ти ли няма да имаш? И това е невъзможно. Какво виждаш, Здравче? Чакай. Ма, камерите не са работили предната вечер. А не съм ги изключил от 5 години. Абе, значи някой от съседите ти му е помагал, бе, Здравко. Предатели! Абе, ей, чакайте, абе. Абе, ей, мили мои фенове. Ако тук вече не е нормална работата, това малко е паранормално, да знаете. Значи, ако е паранормално, има само едно нещо, дет мога да ни каже дали това е верно или не е верно. Веро, молим ти се. Молим те, Веро, попитай твоя вълшебен Морков дали това е верно или не. Чакай малко да го... Веро, да го... затъркай Моркова. Така, ето. Искам да ми кажеш, къде се намира предмета? Кажи. Истина е, Коки! От тази изолация, драги, са ви скипели всички мозъчни колби. Здравко, ти си първият, на когото ще съобщя необикновената сентенция. Ей, Здравко активира чипа на водещия и го накара го избере пръв, нали? А за какъв чип говориш, бе, Бориле? Абе, Здравко знае! Не му обръщате внимание, не му обръщате внимание. Сега ще изолирам останалите участници. Слушам те. Ще намериш своя предмет там, където си заровил миналото си. Ей, това да не е свързано с предишната ми работа. Нищо друго не мога да ти кажа, Здравко. А не, сигурен съм, че е с нея. И знам къде си скрил предмета. Венера, ти си следващата. Да. Слушам те, кажи, с целия си вселенски слух, чакам, кажи. Твоят предмет се намира по центъра на мястото, от което се свързваш с Вселената. А, под възглавницата ли си го сложил? Изолираме и този участник, за да се насочим към следващия, доцент Маринов. А, готов съм, да. Доцент Маринов, вашият предмет се намира в епроветката, с която ще спасите света. О, това е много, много интересно. Значи вие или сте сложил игла, или може би сте сложил някой болт, или... Ей, само да не си ми се сипал работата, ей! Борил, готов ли си? Значи, искам ти кажа, че ако дешо ме издориш, ще чакам се превърнеш на пеперуди и ще препарирам, ей! Твоят предмет се намира в пълнителя на смъртта. Къде го търса то пълнител? Който търси, намира, пише в една древна книжка. Изолираме и този участник и преминаваме към последния. Аре бе, духови инструмент с трите дубки, дудуче такова, давай, казвай къде ми е загадъчният предмет, че всички други си го намериха. Хайде, давай. Невежо ти неземна, в музикалната кутия ще откриеш своя предмет. Ба, това е музикална кутия, бе, аз не съм балерин, бе. Откъде е тази кутия? Оправяй се, не си малък. Аз се оправям от малък и то до днес ще се оправим пак така, ама това е друго. Ей, добре де, почнахме ли? Yeah.
времето на нашите участници изтече, да видим как се справят с задачата. Значи тази задача ме напрегна адски много психологически. Искам ти кажа, че когато тази карантина свърши, моли се да не те срещна на улицата, че аз лично ще напрегна физически. Ей, аз обърнах всичко и тук няма нищо ново. Този път Вселената не ми подсказа къде може да е това, което търся. Колеги, мисля, че се получават някакви квантови псевдо взаимодействия. Искам да изкажа своята благодарност към вас, че взехте участие в моят малък манипулативен експеримент. Молим? Я пак? Май, то се ме издерга, бе, че ти пръстах главата през монитора, бе! Вие се доверихте на един напълно непознат, което показва, че много лесно можете да бъдете контролирани. Еко, това от чиповете! Казвам. Не, Боре, не, това от чиповете! Колко пъти да обяснявам, че планетите определят човешката съдба? Верхо, у живия живот не е баш така да ти кажа. Ти като влезеш в едно казино, ще видиш как чиповете определят съдбата и за вечерта, и за сутрита, и некой друг ден напреде. О, не. Аз не мога да бъда контролиран от планети или от чипове, а и не съм съгласен с казаното от водещия. Сайно сме от кога, бе, дечица? От началото на изолацията и за този период смятам, че доста добре ви опознах и знам слабостите ви. Е, водещия, изобщо не ме познаваш. Приемете този експеримент като една малка лекция, като тези, които доцент Маринов прави. Уважаеми, вашият умствен капацитет е много малък, за да се сравнява с моя. Когато излезете навън след края на изолацията, ще сте качили едно ниво. Ниво? Ами тия 10-15 кила отгоре, какво ще ги направим? Ще може да преценявате на кого да се доверите и на кого не. Аз лично се доверявам само на себе си и на оръжието. Може би. Само може би, ситуацията се опитва да ни каже следното. Човек се връща към своето минало, за да намери пътя към своето бъдеще. Правилен отговор, скъпа ми Венера. Вижте, аз не смятам да продължавам да участвам в това псевдопредаване, което, пак повтарям, си позволява да прави експерименти с доцент. Ти това го казваш почти всеки път. Драга, аз обичам да се повтарям. Пак повтарям, обичам да се повтарям. За да може евентуално недостатъчно развита висша форма нервна дейност в индивид като теб, Венера, да задейства някакъв рефлекс и с помощта на кората на крайния мозък да възпроизведе мисъл, която пък евентуално да запамети чутото. Ало, доцентине, нищо не мога ти разберем. Ама нищо, разбираш ли? Ти разбираш ли, че аз не те разбирам? Е, заради такива като тебе не съм стъпвал университет. Само от обарчето, навътре не. Не са ме пускали, не са ме допускали. Защото нищо не мога ви разберем, разбираш? Как ти че ме научиш мене, като аз не разбирам нищо, бе? И вината не е в мен? Остави го. Остави го там да се... Там... Да се въобразява. Той самия себе си не се разбира за това, по тази логика просто. И ние не трябва да му обръщаме внимание, Коки. Не, напротив, драга. На мен трябва да се обръща много повече внимание от на когото и когото друг да било там да е. Господин водещ, много ви моля да спрете звукът на този елемент. Вижте, това, което искам да кажа е, пак повтарям, това, което искам да кажа е, че няма никакъв експеримент, това е. О, аз съм съгласен с доцент. Защо така смятате, доцент Маринов? Благодаря ви за този въпрос. Първо, защото експериментът не е извършен в изолирана среда, в изолирана среда. И второ, не е подкрепен от никакви, пак повтарям, никакви научни факти. Съгласен съм до някъде. Първо, експериментът беше проведен в изолирана среда, тъй че първото ви твърдение не е правилно. Но най-важното е, сега ще ви кажа нещо изключително интересно. Това е първото предаване, в което вие, участниците, говорихте по темата, която аз зададох. Той по никаква тема не сме говорили, бе. Я спри да манипулираш, ей! Ама чакай, той може би се опитва да ни каже, че ние сме разговаряли с себе си.
Важното е ние да направим разликата между действия, породени от други хора, и действия, породени от нас самите. Абе, мили мои фенове! Абе, той е водещия страшен шашканин, бе! Абе, честно ви кам! Ей, водещия! Ти си невероятен шашкани! Ти верно ни накара да говорим по темата! Не само да говорим, да се пенявиме, да се палиме! Ева да ти бичим, водещия! You are the man си, заклеем се! Благодаря ти, Коки, за тази четчица. Много се радвам, че отново бяхте с видеоподкаста в изолация. Ще се видим отново следващия път. А до тогава ви пожелавам успешна карантина. Това бяга! Вижте го как бягаме, не бягаме, стъхлинец! Ай, споко е, ей! Споко, мили мои фенове! Измислил съм го! Предлагам ви! Абсолютно ви предлагам да си направим какво? Балкон парти! Епи! Аз съм много за. 1, 2, 5 питиета ще ми се отрезат много добре. Айде, къде, кога? Идеално, тъкмо ще си изпия протеиновия шейк на въздух. Доцент Маринов има да прави ваксина и ще пропусне. Довиждане. Борил обича купоните, Борил идва. Ще взема и пистолета, ще пускаме китайски фенери и ще стреляме по тях. Много ясно, баце, Боре! Вали пистолетите, палете силния Wi-Fi и всички по балконите! Верче, изкарай балконите на балкона!